на кръг. Ивайте Българи! Цяла България на кръг. На победа върху мита и ТРП. Цяла България на кръг. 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 Вие полицаи ли сте? Вие какво правите? Цяла България ли сте? Цяла България ли сте? Цяла България ли сте? Цяла България ли сте? Цяла България ви гледа! Цяла България ви гледа! Сега пък Любо нещо не прави. Любо пък нищо не прави. Какво правите? Оръжие, няма ли сте? Чакай, какво правиш? Какво правиш? Що го бъскаш? Една ножица от нашия бус. Ножица зарязане. От нашия бус. Абе чакай! Аляте го не знаете всичките! Не знаете, че ви ще Ето ги са послиците. Стига бе, милее. Горе столът, Антония! Оставка на миналото на вътрешните Виждате, полицайите ви... Дай по-бързо! Полицайите ви! Няма да влезеш! Няма да влезеш! Няма да влезеш! Няма много ви моля, вижте какво става! Моля, вижте какво става! Кой това нещо, е? България става! Цяла България ме гледа, бе! Ама чакай, ти са агресивни! Много добре са дайши! Незаконно влизате! Това ти ма се геноцид на човечеството в Хага. Не дайте право! Цяла България ме гледа, бе! Цяла България да бъде! Престъпници има, бе! Кой е престъпник? Нахлувате така жандармерия! Какво правите, бе? Нито убийство има, нито престъпление. Няма музики, аз ще запомня. Аз съм юрист. Отведах Антон. Всичко записвам. Аз мога да защитя мой съратник Устав. Той се арестува, защото арестува. Готови ли сме? Много бързо. Голяма работа свършаха. Взели палката. Вип мафиотката! Браво! Носи ваш дама! Може да биете народа, смешните. Да ги бутате, да ги прибивате. Бъде срам, бе! Пръста България! Две курви влезнаха да гледат имота.